продуктите за днешната невероятно лесна рецепта са много малко, но става много ефективно. На първо място ви трябват 150 грама слънчогледово семе, като аз моето съм го активирала, т.е. бях го накиснала за 8 часа и сега съм го измила. Отделно ви трябва 200 грама броколи. Между другото, в момента има страшно много студии, които показват, че броколите са много полезни и че пазят от рак, например, или дори лекуват рак. Но аз не ги взимам само по тази причина, просто защото с тях наистина става много вкусно. Както вече казвах, трябват ви 200 грама от тях. Малко лимон, по-точно сока от лимона, една глава чесън, сол и 4 листа водорасли нори. Това са тези, които намерих. Трябват ви 4 от тях. И вече за понежа съм си приготвила краставица и морков, които ще сложа вътре, като вие естествено може да си сложите и чушка, да кажем, или ако имате авокадо. Както ви харесва на вас, така си го направете. Тоест, сега правим следното. Смесваме 150 грама слънчогледово семе с броколито, като аз сега просто ще ги сложа в блендера и ще ги пасирам. Но със същия успех може да ги направите и в пасатора. Към тях ще добавя около 2 супени лъжици лимонов сок и главичката чесън. Трябва всичко да е доста добре смесено, с доста фина консистенция, за да може да лепне, както примерно ориза, защото броколито и семките в този случай са заместител на ориза. Това след като го направя, ще го разстела върху водораслите и ще сложа краставица и морков и ще навия. Това е цялата сложност на тази рецепта. Ето нашата смес е готова. Както виждате, някои от слънчогледовите семена се виждат, което е добре малко за ефект, но като цяло сместа е доста лепкава. Мисля, че се вижда добре. Сега просто ще навлажня водораслите и ще сложа от сместа отгоре и след това от плънката, така да се каже. И сме готови. Ето как изглежда всичко. Просто съм разслала от сместа с броколи и слънчогледово семе. И тук съм сложила просто от краставицата и от моркова. Както вече казах, ако искате сушете чушка с авокадо, между другото става страшно вкусно. И дори може да сложите различни пресни подправки. Също е доста вкусно. Да си го направи малко по-българско, в крайна сметка. Сега ще го навия, просто ще намокря тази част тук, за да може да се залепи. И другите са вече готови. И сега ще го сложа в хладилника, след като е вече готово, ще го сложа в хладилника, за да се стегне малко и за да попие за около, може би, половин час и така един, че после ще го изядем.